Да започваме. Скъпи българи в България и българи в чужбина. Всички, за които Вазов е важен, но и тези, за които не е. Рано или късно човек стига до Вазов. Каним ви да проследите поредицата от 11 разговора с гостите на нашия канал и подкаст «Една българка говори». Хората, които съм поканила, са специалисти от различни научни области. Вече втора година подготвяме проекта «Една българка на Вазов». Ще си говорим за мостовете и реките, за историята и патриотичните идеали, за мястото на училището и театъра във възрожденската и следосвобожденска епоха, за Стара планина и българската котловинност, за модела на приказката и мита, за доброто и чудото, за робството и владичеството. За робство ще учат по литература, за владичество ще учат по история. За езика на Вазов, за учебните програми и възможността да ги изтръгнем от диктата на тълкование. Аз самата съм имала два пъти в живота си плъсъци с Вазов. И дълги години останах вкаменена в разбиранията си за него. Да плача ли, да се смее ли, не знам. Години по-късно се завръщам към Вазов, за да се явя на моя поправителя. Последвайте ни във Facebook, Instagram, YouTube канала и подкаста с заглавие «Една българка говори». Там ще откриете информации за предстоящия спектакъл «Една българка». Хаштаг «Една българка».